Имам един въпрос към абсолютно всички хора, които се канят да станат депутати. Тази гледка прилича ли ви на нещо приличащо в европейска държава? Абсолютно всички сте едни и същи измамници. Граждани за европейско развитие на България. Партия Продължаваме промяната. Да, България. БСП, Българска социалистическа партия, Възраждане, Движение за права и свободи, Има такъв народ. Кой друг изпуснах? Това прилича ли ви на европейщина? Къде е промяната? Къде е европейското развитие на град Варна? Това е абсолютно истинско. Днеска е 25 май 2024 година. Ако някой не вярва, че това е истинско, да дойде на улица Вяра, не ме питай как се казва спирката, защото нямам никаква представа, човек. Това ли е Европата, за която искате да гласуваме? Това ли нещо чакахме дълг 45 години комунизъм и още 32 години демокрация и това ли получавам? Какво получавам? Не, тревата ще окосиш, слез надолу да видиш. Слез надолу улица Фантазия, улица Ханове, Манове там, Хан Кубрат, Елин Пелин, то на нищо не прилича това, човек. Не, една трева ще дойде, ще окосиш. Ама гледай другия клип, човек, гледай другия клип, дето нека ще го кача. Гледай другия клип, той е просто някаква... нещо брутално е това. Това е нещо брутално. Никъде в Европа няма такова нещо, заклевам се. От тук да ни мръдна, човек. Искаш хората да гласуват. Как да отида? Не ме мързи да отида да гласувам, човек. Ще отида, ще гласувам. Ще си дам гласа. И къде е промяната? Къде е промяната, която я чакам толкова дълго? Никъде. Никъде. Не, няма промяна.